Здравейте! Днес ще се отправим на едно много специално пътешествие – навътре. Целта ни е да разберем каква е истинската ни връзка с изобилието. И за да го направим, ще използваме една рамка, която наричаме порталът на осъзнаването. Тя ще ни помогне да осветим онези дълбоко скрити вярвания, които, честно казано, често управляват живота ни, без дори да го осъзнаваме. И така, нека да се потопим директно в темата с един много силен въпрос. Какво се случва в тялото, когато чуе думата пари? Опитайте се да не мислите за отговора, а да го почувствате. Свива ли се нещо в стомаха? Ускорява ли се пулса? Този въпрос е като ключ, защото той заобикаля съзнателният ни ум, всичките филтри и ни свързва директно с нашата инстинктивна, подсъзнателна реакция. Първата стъпка в целия този процес е всъщност просто да погледнем. Да видим какво наистина има там, а в нашия вътрешен свят, що се отнася до изобилието. И тук не говорим за това, което казваме, че вярваме, или това, което ни се иска да вярваме, а за истинската сурова картина. И ето тук става наистина интересно. Идеята за огледалото. Външната ни реалност не е някаква случайност. Не, тя е директно отражение, огледало на вътрешния ни свят. Количеството изобилие, което преживяваме в живота си, е огледален образ на това колко сме си позволили да получим. На едно много дълбоко ниво. И тук идва, може би, най-важната част от всичко това – да подходим към този процес без грам осъждане. Не става въпрос за самокритика, за срам или за вина. Става въпрос за чисто любопитство. Представете си, че сте учен, който просто наблюдава едно явление. Защото, както казва източникът, истината не е враг. Всъщност, тя е началото на свободата. Добре, как обаче го правим това на практика? Как да погледнем на тези вярвания с любопитство? За тази цел има един много интересен инструмент, наречен активатор. Целта му е да освети онези стари кодове, всички онези програми, които сме наследили и приели за свои, без дори да се усетим. Упражнението е измамно просто, но изключително силно. Първо, просто вземате лист и химикал и записвате абсолютно всичко, което някога сте чували или казвали за парите, за успеха, за собствената си стойност. Втората стъпка е, и това е най-важното, без никакъв филтър. Нека излязат сурови и истински, дори нещата, от които се срамувате. И накрая просто ги наблюдавате. От разстояние сякаш не са ваши. И ето тук идва най-освобождаващата част от целия процес, наистина. Тези вярвания, те не са нашата идентичност. Те не сме ние. Мислете за тях като за софтуер, инсталиран много отдавна. И както всеки софтуер, той може да бъде апдейтнат или направо пренаписан. И точно това ни дава силата да се отделим от тях и да започнем промяната. Добре, след като вече сме осветили тези стари кодове, какво следва? Време е за действие. Преминаваме от осъзнаваме към препрограмираме. И първият ни инструмент за това е мантрата. Едно съзнателно избрано твърдение, което да започне да създава чисто нови невронни пътеки в мозъка. Вижте колко е симпла, но и колко е силна тази мантра. Тя не се бори с старите вярвания, не им се противопоставя. Тя просто ги признава, вижда ги ясно и заявява, че те вече не са полезни. Това е като една декларация за намерение. Една котва, която ни връща към новия избор всеки път, когато старите мисли се опитат да се появят. И след като сме поставили това ново намерение с мантрата, е време да надградим. Да преминем от думи към усещане. Тук се крие огромната сила на визуализацията. Особено в онзи магически момент точно преди да заспим, когато съзнанието ни е най-отворено за нови внушения. Тук е важно да се опитаме да включим всички сетива, не просто да мислим за сцената, а буквално да се потопим в нея. Как изглежда това място на изобилие и лекота, какви звуци се чуват наоколо и най-важното, какво е усещането в тялото, докато сме там, защото точно чувството е това, което препрограмира подсъзнанието. И ето я финалната, най-важна стъпка. Целта е да генерираме чувството, че желаната реалност вече е факт. Сега. Да се потопим в това чувство на благодарност, на спокойствие, на изобилие и да позволим на съзнанието ни просто да се унесе в сън, докато е потопено в тази нова вибрация. И ясно е, че това не е някакво магическо хапче, което действа отведнъж. Силата му идва от постоянството. Затова превръщаме това осъзнаване в ежедневна практика. Нещо, което да поддържа и задълбочава промяната ден след ден.
За да ни помогне това самонаблюдение да се превърне в ежедневен навик, изходният материал ни дава няколко страхотни въпроса за размисъл. Те са като един вид дневник на осъзнаването с насоки от рода на: какви мисли се появиха, когато видях истината за своето отношение към изобилието, и кое старо вярване е готово да бъде пуснато? Това е просто начин да останем свързани с процеса всеки ден. И накрая, за да завършим практиката, използваме може би най-мощния инструмент от всички за култивиране на изобилие – благодарността. Като запишем 3 неща, за които сме благодарни днес, ние съзнателно насочваме фокуса си към това, което вече е тук. Това тренира ума да вижда изобилието, което вече ни заобикаля. И така, ще завършим с един въпрос, който всъщност е покана за действие още сега, в този момент, след всичко, за което си говорихме. Кое е онова едно единствено старо вярване, което е готово да си тръгне още днес, за да направи място за една нова реалност на изобилие и лекота?